искам да отговоря на въпроса как трябва да бъде формулирана темата в моя безплатен workshop за сбъдване на желания с помощта на метода нейрографика. 4 правила ще дам, които е хубаво да се съобразите с тях. Първото, в нейрографиката винаги работиме по една тема. Затова погледнете желанието си, да не би да включва няколко ваши желания. Второто е, че желанието трябва да е конкретно, да не е нещо общо, а да знаем точно какво искаме. Затова ще може да си помогнете, като дали можете по някакъв начин да го измерите с, да речеме, бройка, или да ви е ясно, след като минат тези 3 дена, как ще премерите дали то наистина се е осъществило. Третото, което трябва да бъде реално. Не си пожелавайте да отидете на Луната. Повече от ясно е, че това не може да стане, а ние имаме в този workshop ще работим на практика за 3 дена трябва това желание да може да се осъществи. Затова помислете си дали наистина е реално. И последното, което е, дали в желанието ви не съществува сричката не. Ако видите сричката не, задраскайте и ще видите какво се получава. Трябва да е формулирано позитивно, за да може наистина това, което искате да ви се случи, а не това, което не искате да ви се случи. Много често в желанията ви, примерно, пишете: искам да съм здрав, щастлив и успешен. Чудесно, пожелавам го абсолютно на всеки. Но метода нейрографика работи с нашето подсъзнание. И ние на практика трябва да му подадеме нещо. Първо, пак повтарям, едно да бъде желанието, защото има правило, че може само по една нейрографика да работиме на ден. Второто, да е конкретно, здраве, но точно какво искате да е вашето здраве. Трето, да бъде измеримо. Ние сме си поставили 3 дена да бъде измеримо и, пак казах, да бъде позитивно. Да искате точно нещо конкретно. Ето, това е. Затова имам една проста и лесна формула. Искам в рамките на 3 дни да ми се осъществи това желание. Едно, казах пак. Едно желание. Затова пишете ми отдолу и аз ще ви дам моята обратна връзка, дали правилно сте формулирали желанието, което може да работите. Мой безплатен workshop сбъдване на желания с помощта на метода нейрографика. И пак подсещам, осигурете си материалите, не дейте само да гледате, защото много често това ми се случва. Мега, аз искам само да погледна. Погледнете едновременно с това, порисувайте заедно с мен. Аз като инструктор ще ви водя стъпка по стъпка и отново подсещам, не е нужно да имате никакви умения по рисуване. Достатъчно е да имате тема, желание и материалите, за да може да пробвате този метод и да го усетите. Дали е за вас?